Едно време един мъж решил да изпита жена си дали не го издава и дали пази в тайна думите му. Взел с кришум едно яйце от полога, сложил го в джоба си и си легнал. По едно време станал и изкоткодякал. Кут-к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 ут
Какво, бре, мъжо? Защо правиш това? Ами, ето, жено, снесох яйце. Рекал и показал яйцето. Бре, жено, пак ти да не вземеш да ме разнесеш по село, та да ме посрамиш. Никому да не кажеш. Няма, мъжо, не бой се. Нали сме си вяра, клетва? Жената не могла да изтрае да съмне. Зората изтичала при най-вярната си дружка. Ще ти кажа нещо, ама искам да си остане между нас. Дума съм дала да мълча, ама на теб ще кажа, защото си ми вярна дружка. Уу, сестро, то от мен ли ще се боиш? Нали сме си вяра клетва? Чудно чудо, сестро. Моят мъж нощеска снесе две яйца. Ай, наистина чудо, сестро. Остани си с Богом, тенджерата ще ми загори. Не отишла при огнището, а през задната порта изскочила в комшийката. Комшийке, комшийке, научили новото. Клетва дадох да си мълча, ама на тебе ще кажа. Ти нали знаеш, сестро, каквото имам в пазвата, на хората не го показвам. Нощеска станало чудо за приказ. Станойкиният мъж снесал три яйца. С очите си ги видях, сестро. Станойка ми ги показа. Нали с нея сме дружки? Поличба, сестро, поличба. А остани си със здраве, че ще ми падне детето от люлката. Тя не отишла при детето, а изтичала при нейната дружка и разказала как станойкиният мъж снесал четири яйца. От уста на уста думата стигнала чак до царския палат. В Граловско село какво е чудо станало, рекла прислужницата на царицата. Един снесал 98 яйца. Царицата веднага изтичала при царя. Мъжо, знаеш ли, че в твоето царство мъжете почнали да снасят яйца? Станойкиният мъж от някое село Станювци снесал 99 яйца. Царят веднага изпратил да доведат Станойкиния мъж и го попитал. Ти, бре, как си снесал 100 яйца? Ами, ето, както ти снесе сега едно, така и аз снесох 100-те, отговорил човекът и се върнал в Станювци.